Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един сайт, чрез който ще можете да изкарате малко пари онлайн. Кой знае, за бъдеще може би и повече. Ето това е сайта, който виждате, казва се Coinbirds. Прилича малко на Angry Birds. Доста интересен. Забавно дори само да го гледаш. Както и да е, нека да заредя в моя акаунт и да ви покажа за какво става на въпрос. Така, след като се регистрирате, ще съм ви благодарен, ако използвате моя линк в описанието на видеото. Влизате ето тук. Това е вашето персонално инфо. А вас сега в момента не ви касае, общо взето. Най-важното, което трябва да знаете за момента е, че трябва да купувате птици, които снасят яйца. Тези яйца се обръщат в сребърни монети и после тези монети може да купувате още птици, за да правите повече яйца и съответно сребро и пари, или пък да ги конвертирате в пари, които можете да си изтеглите. Нека да ви покажа как протича целият процес. Първо идвате ето тук, купи птици. И ето това, тук са ви видовете птици, които можете да купите, като всяка една от тях снася определен брой яйца на час. Всяка следваща снася много повече, като най-голямата е птицата крал, която снася направо почти, си го кажем, 22 000 яйца на час. Но струва доста, 375 000 сребро. Трудно се събира. За момента аз имам 4 птици, които снасят 5 яйца на час. Трябва да знаете, че 100 яйца е едно сребро. Така че, общо взето, трудно става процеса. Може да го забързате, ако си карате малко пари в акаунта. Лично аз така смятам да направя. Ще ви покажа след малко как стават тези неща, но първо да речем, че си купите птици. Минават няколко часа, след което идвате ето тук в склада и зависи какви птици имате и колко на брой, ще имате определен брой яйца. Тук за момент са 26. Кликвате на събери всичките и след това те идват ето тук в продажбата на яйца. Ето както виждате, 100 яйца, едно сребро. Продавате ги и една част идва тук, една тук. Това са ви парите, които може да теглите, а това са парите, с които можете да купувате повече птици. Имате и дневен бонус, който ви препоръчвам силно да кликвате на всеки 12 часа, защото може да ви даде от 10 до 100 сребърни монети, което е много добре. Така, сега да обясня за това как може да си вкарате пари. Лично аз вярвам, че за да изкараш пари, трябва да вкараш. Трябва да дадеш, за да вземеш. Така че, мисля да вкарам и 10 долара, не е кой знае какво, не е кой знае колко голяма сума. Спокойно мога да я инвестирам тук. И така, идваме на ето тук. И вече имате 3 платформи, чрез които можете да вкарате пари. Лично аз ще използвам Payer, защото биткоините е малко сложно. Аз нямам акаунт с биткоин. Ако имате, ще е доста лесно всъщност. Но ако нямате, много е занимавка. Тук от Visa трябва да купите биткоини, които да конвертирате и да ги изпратите пак. Доста разправи и ще ви излезе по-солено, защото в сайтовете минимума мисля, че беше 40 лева, които може да купите биткоини, за да може да ги инвестирате тук. Освен ако, разбира се, не искате да вкарате повече от 10 долара. Лично аз не смятам. Мисля да използвам Payer. Ето тук това е акаунта ми в Payer. В момента чакам одобрение. Надявам се съвсем скоро да стане, защото вече си нервям. Трябва да му одобрят, за да мога да вкарам пари от картата си и съответно от тук да дръпна пари от Payer и да си купя птици. Да. Общо взето това е. Вижте, тук има един бонус, ако купите сребро за 10 долара. Ще ви даде бонус ето тази птица, третата, което не е никак зле. Лично аз мисля да купя ето тази синята, 3 броя от нея и ще имам една от тази.
Имате ли възможност да купите птица, която е, да го наречем, по-напред в иерархията? Купете нея, защото определено повече ще си заслужава. Има друго нещо, което трябва да знаете. Ето тази птица, ако купите един брой от нея, се открива ето този бонус тук. Това е някаква бонус птица, която, както пише тук, е някакъв много рядък вид и че слуховете са такива, че може да произвежда директно пари във вашия портфел. Така че ще видим в бъдеще как се случи нещата. Проучил съм го сайта, общо взето е реален, хора си тегат пари от него, мога гледате в YouTube видео други за този сайт, така че мисля, че няма лъжа, няма измама. Общо взето това е, надявам се да се регистрирате и да ми помогнете поне малко. Друго нещо, което да ви кажа, ето тук в YouTube, както съм направил аз, може да кликнете и да създадете едно видео, там чрез някаква платформа, която вие решите. Качате го в YouTube, събирате 800 лайка, всъщност 800 преглеждания, слагате ето тук линка и го изпращате, получавате директно 5000 сребърни монети, което е супер яко, но трябва да спазвате изискванията. А те са да не шуми много видеото, да се чува добре, общо взето. Това е друго, какво може да е. Да. И пише да не се изпраща видеото на някой друг или ще бъде акаунта ви спрян. И така. Това е. Надявам се да се регистрирате и ако го направите, може да коментирате и да се свържим и да комуникираме. До скоро, приятели!